Здравейте! Правата колонка за събота е готова. Коефициент 24, даже и малко повече. По любим мой подход я направих този път. Обходих доста от европейските първенства, дори тези Турция, Холандия, Гърция и така нататък. Започвам. Атлетико Мадрид, Жирона, единица 1,50. Портимонензе, Порто, над 2,5 гола. Янг Бой, Сан Гален, единица за 1,65. Виктория Пилзен, Млада Болеслав, единица за 1,60. Бърно Спарта Прага, двойка за 1,85. И Легия Варшава, Варта Познан от полското първенство, единица за 1,88. Точно 24.10 е коефициента. Нека да опитаме.